В обновена сграда прозвуча първият училищен звънец на профилираната природо-математическа гимназия Никола Обрешков. Пълния училищен двор начало на новата учебна година даде директорът на гимназията Красимир Дамянов. Над 50 години това място приема своите възпитаници, техните родители, учители, гости. Днес обаче това място е по-различно. Днес това място е пораснало два пъти, за да се множат успехите на нашите възпитаници. Кметът Галина Стоянова изрази радост от обновената материална база в училището. Тя приветства директорите на други училища, като гости на празничното събитие, бивши преподаватели и възпитаници. Защо кмета е непрекъснато в това училище? Това ли е елитното училище? Няма ли други училища? Защо непрекъснато тук се строи първо националния център, сега корпуса с новите 12 стаи? Започваме и физкултурния салон с 670 квадратни метра застроена площ. Защо? Не защото това е най-елитното училище, а защото наистина имаше нужда тук. И от центъра, и от това децата да учат първа смяна. Кристиян Петров, председател на ученическия съвет, приветства избора на учениците от 5 и 8 клас за математическата гимназия. Да поставиш целта си в началото е първата стъпка към успеха. До тях са и останалите ученици на гимназията, които вече знаят какво е успех. Успехът не е стойност, средноаритметична стойност от текущи оценки. Той не е число. Всъщност, успехът това са знанията, които всеки един от нас придобива със всеки изминал ден тук и способността да ги прилагаме на практика. Символичното рязане на лента на новия корпус, кметът на Казанлък и директорът на училището отстъпиха на изключително успешните възпитаници на гимназията Александър Проданов и Тихомир Гухарев, заедно с техния съученик Кристиян Петров. Специални гости на събитието бяха Татяна Димитрова, началник на регионалното управление на образованието Стара Загора, изпълнителният директор на завод Арсенал Николай Бушев, директори на учебни заведения от Казанлък. Те имаха възможността да посетят новия корпус и да разгледат новите класни стаи. Профилираната природо-математическа гимназия Никола Обрешков е последното училище в Казанлък, което преминава в едносменен режим на обучение, коментира Татяна Димитрова. Учениците ще бъдат на едносменен режим, което е много по-добре за всички. Ще имат възможност в следобедните часове и за извънкласни дейности и за едно спокойно обучение. И аз преди малко това споделих на господин Дамянов, че когато имаш мечти, те се сбъдват с подкрепата и на община Казанлък. И затова му пожелах да си помечтае следващата мечта, защото наистина е прекрасно това, което видяхме. И знанията и уменията на децата зависят и от физическата среда, в смисъл в средата, в която те се обучават, което е много важно. Постиженията продължават да се множат. Аз междувременно се запознах и с брата на едно от децата, добре представящи България извън границите на страната, което означава, че училището е желано, то е доказало се в топ училищата по резултати и това ще допринесе още повече за по-добри резултати. През следващата година предстои изграждането и на физкултурен салон в учебното заведение.